Infusion. Look at that. A good fish. A good tench. Good tench. That small tench. Oh, it's a grass carp. Here we go. Good fish. Come on, fishy. So good. Good tench again. Both fish again.
I need to do this tension. Need. Lutfisch. Какво е смисъл на играта? Да ловиш риба, what the fuck? Да правиш така ми да ловиш риба. Да тестваш. В момента варя доста добра рибка. И играта е реална, рибата се вади в реално време, аз съм вадил риба 40 минути. Реално. Реално 40 минути. Я ударя дрота.
обаче не мога да разбера каква е ръба е ти. Дано да е тенче, е хубав тенче, ако е тенче. Обаче си хубава рибката. Почна сега да път да дърпа. Мориха доста тази рибка. Но май не е тенчка, да гледам, май е грас краб пак. Се радвам ако е тенч, защото е хубави пари. Казах, едва ли ще е тенч. Има май перка, значи не е тенч. Мисля даже, че е черен карп. Черен шаран. Black carp. Виж, да стана на място, не мърда. It's not tench 100%. Maybe. What is this fish? Oh, it's a tench! It's a big tench! Look at that big tench. Yeah, big tench. Oh, look at that. Take it. Sixth kilogram tench. Look at the XP point. Oh, I know.